студиото вече е Деян Иванов, кмета на община Белослав. Добро утро. Добро утро. Господин Иванов, първи мандат ви е. Да. Да ни кажете какъв е бюджета на общината за тази година, кои са приоритетите ви. Преди има няма 2-3 месеца станахте кмет, така че какви ще са по принцип приоритетите ви? Да, бюджетът е малко над 7 милиона и половина. По разпределение за бюджет, нали, интересно за гражданите, както и за вашите зрители, е, че за капитално строителство остават само 135 хиляди. И за поддържане на пътна и улична мрежа, мисля, че бяха 60, между 60 и 80 хиляди. Сами разберете, че това е крайно недостатъчно и трябва да търсим финансиране от различни фондове, различни проекти, за да може да поддържаме така инфраструктурата на общината. А какво е състоянието на инфраструктурата в момента? Инфраструктурата, Белослав е една от малкото общини, която има изградена почти 90% воден цикъл. Той е сменен с всички тръби на водопроводната инсталация и същевременно е обезпечена и канализационна мрежа. Съживяването на икономиката в Белослав, как си представяте да осъществите тази задача? Съживяването на икономиката, както казах, една среда, когато е обезпечена, е привлекателна и за бизнеса. Сами разбирате, когато има имоти, които са обезпечени от към водопровод, канализация, те стават привлекателни за бизнеса и така мисля да привлечем нови инвестиции, а с новите инвестиции същевременно се намалява безработицата. Как си го представят това привличане на инвеститори? Все пак, може би не всички инвеститори са чували за Белослав дори, така че... Да, Белослав е едно населено място, което е близо до Белослав и това може би е привлекателно за... Близо до Варна имате. Да, именно за бъдещи инвестиции. За бъдещи инвестиции. А в каква сфера виждате инвестициите? В Белослав почти всички населени места имат достъп до плавателния канал. Там именно са ситуирани така промишлените зони. Другото, което е за икономиката, Белослав има спечелена техническа помощ за един МИК. Именно с този МИК, мисля, малкият бизнес, това ще бъде една финансова инжекция или един финансов старт за новорегистрирани малки фирми, които да могат да направят своя бизнес конкурентен на пазара. Именно по този начин, мисля, че така ще се съживи малката икономика, средната икономика. Което е много важно за град като Белослав. Европроектите, те са много важна част вече от работата на общините. Имате ли идея в каква сфера ще кандидатствате? Пишете ли в момента проекти? Работите ли по проекти? Да, разбира се. Гледаме да не пропуснем нито една възможност за подаване на европроекти. В община Белослав единствено има заварени проекти, които са за саниране на панелните блокове. Три от блоковете в град Белослав ще бъдат санирани. Надяваме се така да последвате примера на другите блокове и да може да обновим средата. От ноември месец до момента имаме подадени проекти, може би над 3 милиона лева. Те са предимно за подмяна на водопреносната и канализационната мрежа или направата на канализационната мрежа там, където не съществува. Това са в крайни квартали, нови квартали, като същевременно имаме проектна готовност за асфалтиране и други проекти, които може да подадем към когато отвори програма за развитие на селските райони. Да, точно това, защото казахте, че средствата за пътната инфраструктура не достигат от Европа, ще ги търсите. Да. Добре, младите хора в Белослав, със сигурност искате да ги задържите. Какво е нивото на безработицата? Нивото на безработица, последни данни за 2015 година, е под 5%. Като това мисля, че е така добър процент за България. Съществуват други населени места, които са доста с по-голям процент. Може би това се дължи на факта, че Белослав е близко до Варна. И може би там младите хора намират препитание. Но общинска администрация не е предприятие, което да осигурява стотици работни места. То е една институция, която извършва определени услуги за своите граждани. Надяваме се с нашата дейност да подпомогнем или да спомогнем младите хора какво да започнат, ако имат някакви идеи, да ги толерираме и така.
Да, това е най-важно, да толерирате идеите на младите хора. Кои са основните проблеми, които ви споделиха и хората по време на вашата кампания? Те беше скоро. По време на кампанията най-вече, разбира се, нали, безработицата също е... Това е една тема, която може би хората, които нямат работа или не са намерили така своята инициатива, имат най-голяма гласност. Другото, което е в отдалечените квартали, така да го кажа, от центъра на населените места, инфраструктурата е, така да кажа, на много години. Най-вече това е като залегнало като проблем. Нормално е винаги, като се започне ремонтът някъде, се започва от центъра на града, като се надяваме сега за напред в бъдеще да обърнем внимание именно точно на тези... Предстои ли някакъв ремонт на центъра на града сега? Не. Центърът на града е на, мисля, че 4 години, откакто е направен. Така доста, доста добро състояние и естетично е много добре издържан. Така че сега ще обърнете внимание на по-малките, да, по-малките квартали, разбира се. Други проблеми има ли, които хората и сега, когато сте кмет, предполагам, имате и приемен ден, да, за какви проблеми идват хората при вас? Как е престъпността? Оплакват ли се? Престъпност... За сега нямаме регистрирани големи престъпления. Надявам се така да продължи напред. Имаме проекти за изграждане на видеонаблюдение, съвместно с полицията да може да се наблюдават, да намалим, така да кажа, малките вандалщини, които са на територията на общината, и да се надяваме така все по да намалява тая престъпност. Битовата престъпност, да, която е най-лоша за хората. Сега сме в зимния период, макар че времето следващите няколко дни ще е много хубаво, но се очаква все пак към края на февруари пак да има снегове. Каква е вашата готовност да почиствате? За сега разчитаме само на общинска техника, като имаме подготвен договор вече с частна фирма. Ако преценим, че е необходимо тяхната помощ, уведомяваме ги и така обезпечаваме снегопочистването. Единственият сняг, който падна при нас, беше между 4 и 7 януари. Да. Разбира се, като навсякъде имаше така недоволни граждани, но нормално е първия ден да има така един диапазон от часове, в които докато свършим работата. Все пак беше и първи работен ден. Другия фактор е, че по малките улици има много паркирани автомобили, кои закъсал вечерта и така нататък, които пречат на техниката да мине. Колко, каква техника разполагате всъщност? Два големи камиона, един автомобил УАЗ с гребло и мисля, че това е. Това е, но... Да, не това е, да. Достатъчно. Да, напълно за... достатъчно. И Белослав е... Община Белослав се състои от три села и самия град, така че не е... Какво е положението в селата? Селата са, как да кажа... Имате ли среща там с кметските наместници? Да, редовно правим такива срещи. Това са селата Разделна, Страшимирово, Езерово. Там има ли някакви по-различни проблеми? Не, тези три села също имат обезпечение с канализация и водопровод. Евентуално трябва да им се поднови асфалтът на настилка и тротуарите. Хубави китни села са, близки са до Варна. Да, така е наистина. Едно от обещанията ви в предизборната кампания за модерната администрация. Работите ли по този въпрос по администрацията? Да, модерна администрация означава да съкратим бюрокрацията. Същевременно да има една модерна администрация означава да получите услугата, когато се стоите вкъщи. Тоест да може да се подадат различни заявления за услуги по интернет и евентуално да може да получите обратно услугата пак по интернет. Да направим електронен архив, а не когато било то за старо разрешение за строеж или друг загубен документ, да подавате молба и след 7 дни се вършат като служителите, същевременно да роят в архива за необходимия документ, за преснимане и така нататък. Именно с това мисля, че така ще съкратим времето, за което се извършва услугата и същевременно тя ще бъде и по-качествена. Да. Как стои въпроса с здравеопазването в община Белослав? Здравеопазването има един общински медицински център, който е на съществува в Белослав.
Сега медицинският център като дейност, може би, т.е. като финансово изражение, дейността му е, как да кажа, намаляла или почти задлъжнял, тъй като има отворени нови частни кабинети, частна лаборатория. Жителите на Белослав са едни и същи. Тоест, има едно разпределение на пазара, но смятам, че това конкуренцията винаги е повод за надграждане. Да, така е наистина. Кое беше между от първата ви стъпка като кмет? Какво направихте първо? Спомняте ли си? Това само мисля, че не мога да се проверих проектите, които бяха в общината налични. Какво има подадено, какво може да подадем. Добре. Кои са основните проблеми пред кмет на едно малко населено място? По-трудна ли е борбата да се обърне внимание към градчето? Не. Според мен, понеже аз съм работил и в община... Тоест, единствената ми работа, която съм работил, е винаги в общинска администрация. Работил съм в две общини, така сравнявам. Всяка община е специфична сама за себе си. Единственото като проблем е да могат да се обновяват, да се пишат проекти, да се привличат средства. Така хората са усмихнати. Това е, може би, основният принцип, който трябва да се следва. Като кмет на община, като Белослав. Замислите се кога ще бъдете доволен и щастлив от работата си след време? Кога ще бъдете удовлетворен? Да, по-скоро удовлетворен. Доволен означава, че може би не трябва да го има това чувство, защото човек така винаги трябва да се стреми към повече и към по-добро, към повече и към по-добро, за да не трябва да достига някакво равнище, което да каже, че стопи до тук. Да, и все пак има ли някакъв такъв момент, в който ще сте удовлетворен? Да, може би ще има. Това не е някаква работа, която е за смисъл да го кажа за постоянно. Това е избираема длъжност. Ако хората са доволни, съответно ви избират. Ако не, се търсите друго поприще. Като кмет вече няколко месеца, трудно ли? Да, може би така, докато не мога да кажа, че имам неизвестни, но сами разбирате, че трябва да всичко да се провери. Евентуално в общинска администрация, нали, както и при изработването на проекти, това се вижда чак след година, година и половина. Така че се получава, може би, едно чувство, че, нали, нищо не правим или от този сорт. Същевременно пишем постоянно проекти, подаваме където можем. Да се надяваме, че така като се завърти колелото, след една година ще почнем да женим успехи. Да, между другото, какво да очакват вашите съграждани в следващата година? Какво ще се промени за тях? Надяваме се да обновим инфраструктурата в общината. Живот и здраве, мигът, който сме създали между община Белослав и община Аврен да види бял свят, за да може там могат да кандидатстват и вече бизнес от частния сектор. Тоест, частния сектор може да кандидатства, като това е така един стимул за хората. Другото, което е, че няма да има, т.е. конкуренцията ще бъде по-малка, ще могат да се реализират проекти само, които са на територията на двете общини. Така че това се снява диапазона от подадени проекти. Да. Вие, между другото, казахте в предварителен разговор, че сте били в община Врен, така че имате добра там комуникация с община Врен. Mm-hmm. Ами, добре, ако искате да пожелаете нещо на вашите съграждани. Да са живи и здрави и всичко хубаво през новата година. Да, и аз ви пожелавам успех през 2016 година и когато имате повод, разбира се, отново ще се виждаме в студиото. Това беше кмета на Белослав Деян Иванов. Вие сега останете с Утро в нашия град.